Здравей! Обичаш ли пица? Днес ще направим една невероятна пица на нашето любимо Камадо барбекю. Но първо искам да ти покажа въглищата, с които ще работим. Това е бреза и дъб, а това е бреза и аспен. Нека да погледнем техните характеристики. Както виждате, и двете много добре се представят за пица. Обаче днес мисля да тествам бреза и аспен, защото не са с толкова наситен аромат. Ако искате по-наситен аромат, използвайте бреза и дъб, а самите въглища можете да намерите в Барбекю Арена. Хубаво е, когато правим пица, въглищата да са добре заредени до това ниво. Слагаме 2 разпалки за по-бързо запалване. Засичаме тайминга на запалване. 220 градуса вече на 50-та минута. Пица тайма 250-350. Работна температура. Супер! Поставяме металния обръч в горната част, след което полумесеците, и изчакваме те да поемат от температурата, за да можем да сложим и плота за керамичния плот с пицата. На 250 градуса на час и 26 минути от запалването на барбекюто. Имайте на предвид, че все пак сме на външна температура, която е 11 градуса в момента навън, така че може би малко бавно се разпали днес барбекюто, а може би трябваше да го изчакам да дигне 300 градуса и направо тогава да сложа керамичните плочи плюс пица плейта. Слагаме го сега и него, за да се темперира. На час и 36 минути сме от запалването на барбекюто. Барбекюто вече е готово за печене на пица. От тук нататък можем да изпечеме 5, 10, 15 пици, колкото искаме. Това няма никакъв проблем. Само трябва да притворим в момента долната част на степен 2. Горната част, където е комина, трябва да е максимално отворен. Ето я подредбата за пица и започваме. Докато Камадо барбекюто загряваше, съм подготвил кисели краставички, моцарела, шунка, доматен сос, разбира се, тестото за пица и нещо много хубаво тук. Едни манатарки, които са от гората, както виждате, къде се намираме, сред природата в гората. Четири минути и пицата е почти готова. Завъртаме. Поглеждаме отдолу. Супер! Още малко. Между 5 и 7 минути горе-долу става изпичането.